Добър вечер на всички! Добре дошли на канала Таро Куин. Тази вечер ще разгледаме една много чувствителна тема, свързана отново с любовните взаимоотношения. Това е видео подходящо и за мъже, и за жени, за хора, които са в трудни взаимоотношения, невъзможни взаимоотношения, за хора, които са семейни, но обичат и мислят за друг човек, за хора, които са в сериозни взаимоотношения, но харесват и обичат друг човек, за хора, които са разделени поради различни обстоятелства. При едни ще се проиграе, че са на много далечно разстояние. При други ще се проиграе, че не могат да се съберат със своя любим човек, тъй като някой от тях двамата е възпрепятстван. Или работи на друго място, или се грижи за някого и не може да отиде при човека, когото обича и иска да бъде с него. Темата ще бъде за невъзможността на нашите взаимоотношения. Сега ще направим една бърза идентификация, да видим кои сте вие с няколко карти, кой е човека и ако се припознаете, може да останете до края на видеото и да продължите да го гледате. Това е за човека, за когото си мислите. Така, кои сте вие? Вие сте едни хора пълни с емоции, хора преливащи от любов, хора, които знаят как да балансират ежедневието си с лекота, хора, които са практични, хора, които са изключително разсъдливи, изобилни, стабилни, за хора, които наистина изпитват много силна любов. Нека сега да видим за вашия любовен интерес и тази невъзможна любов. Човека, за когото си мислите и не можете да бъдете в отношения към този момент с него, той има собствени страхове. Той има изключително така неяснота, свързано с неговото бъдеще. Не знае как да постъпи. И всичко, което мисли, премисля, чувства, е изключително трудно за него. Човек, който обича движението, човек, който се движи много, може да бъде дори човек, който професията му е свързана с движение, като шофьор и някакви други професии, които са свързани с движение. Знаете, всеки може да си го обръща към себе си. Човек, който така много учелнически се обръща към себе си. В смисъл, отдалечил се от всичко светско, мисли само за работа и, за съжаление, за собствените си страхове. Ако сте припознали вие и човека, за когото сте в невъзможни взаимоотношения, към този момент може да останете на канала и да продължите да гледате видеото. Нека да видим какви са тези невъзможни отношения. Картите сега ще разкажат тази история. Нека да видим какви са вашите невъзможни отношения. Знаете, тази тема е много чувствителна. За любов по принцип е чувствителна темата, а когато вече е невъзможна, съвсем хората изключително много така го преживяват, което е нормално. Ами, какви са вашите взаимоотношения? Вие сте си двойка. Вие сте кралица и крал на жезлите. Вие сте едни изключително страстни, емоционални, изключително забележими, красиви, страстни, темпераментни, огнени и хора, които обичат движението, обичат нещата да се случват по един страстен начин, независимо дали става въпрос за любов, работа или някакви други ваши дейности. Всичко, което правите, го правите с много страст, с много емоция. Тук се дава, че и двамата партньори са изключително стабилни, изключително изобилни, знаят как да изкарват пари. Хора, които се грижат за семейство или поне един от двамата се грижи за семейство. Тук също се дава, че и на двамата ви е изключително тежко. Знаете колко много се обичате, знаете колко много се искате, какви емоции има между вас
и това ви тежи изключително много. Постоянно се борите с себе си и с ситуациите, които са около вас. Много е трудно тук положението. Нека още малко да видим тук картите какво ще ни кажат и после ще попитаме за съвет. Много ви е трудно, непоносима вече тежестта на тези отношения. Има желание, има страст, има емоции, но по никакъв начин не можете да достигнете един до друг. И това нещо много ви тързае и се борите всекидневно със себе си и със своите емоции. Ами, вижте, тук картите ни разказват следната история. Това, което аз мога да ви кажа, е, че всъщност вие ще успеете да преодолеете, въпреки всички перипетии и препятствия пред вас, тази ситуация. Ще успеете някакси, дори да загубите хора по пътя си, вие ще успеете да спечелите тази битка, колкото и невъзможно да ви изглежда. С една такава ясна и прецизна мисъл, с едни ясни и прецизни действия, така ще успеете да си спечелите момента, в който тук се дава, че ще можете да изпиете от чашата с любов. Ще има празник, ще има пътуване, ще има нещо, което ще се задвижи и ще получите някакво съобщение или нещо, което да достигне до вас, за да може вие да отидете при човека или човека да се върне при вас. Тук това се дава, че накрая ще изпиете двамата от чашата с любов. Нека сега да попитаме картите да ни дадат някакво напътствие, някакъв съвет за тази ситуация, в която се намирате в момента, която ви е тежка, трудна, но тук се дава, че ще има развитие на тази ситуация и то ще бъде благополучно и за двамата. Ще успеете да се съберете, ще има комуникация. Ако е прекъсната комуникацията, тук се дава, че ще имате комуникация. Човека, обръщате го към себе си. Ако говорим за мъже, жената ще ви потърси обратното. Ако говорим за жени, мъжът ще ви потърси. Минал през битки, минал през някакви перипетии, той ще успее да достигне до вас. Нека да видим какво ще ни кажат картите като някакъв съвет. Ами да, тази ситуация ще бъде много така накрая с добър развой. Колкото и така да не ви се вярва, тук се дава, че ще има някаква справедливост за вас. Ще има една стабилност. Някакси, тук ако говорим за дамите, дамите са изключително изобилни, изключително прекрасни, можещи да се справят с всяка една ситуация. Някакси, дори и тук се дава, че ще бъдете изключително щастливи. Ще изгрее слънце и на вашата улица, както се казва. Ще бъдете победители. Ако говорим тук за мъжете, мъжете много се чудят, ще се чудят всъщност, или картите им казват да не се чудят, когато дамата на тяхното сърце им изпрати съобщение или покана за среща и дойде при тях. Тъй като мъжете са победителя на дамата, в смисъл такъв нейния принц на бял кон. Така че когато дойде този момент, не се чудете дали да приемете от дамата тази покана, защото дамата ще ви я изпрати и вие трябва да бъдете наистина достоен и готов за този момент да бъдете принца на бял кон. Сега тук ще попитаме картите пътят на кармата, да видим какъв съвет ще ни дадат за тази ситуация между вас, която се разиграва в момента, но картите казват, че ще има някакво решение за вас, колкото и невероятно и към този момент не е възможно да ви се вижда. Нека да попитаме 3 карти, да видим тук какво ще се даде и ще ги изтълкуваме. Така, първата карта казва следното.
Намери тишината в хаоса. Силата ти е в тишината. Остани центрирана, когато хаоса се вихри около теб. Което тук, както ви казах, цялата тази невъзможност на тази ситуация, по някакъв начин вие ще успеете да се балансирате, да намерите тишина в хаоса и да намерите изход от тази сложна ситуация, в която се намирате. Нека да видим следващата карта. Свържи се с източника. Ти си част от едно цяло. Когато се почувстваш изгубена, напомни си, че си свързана с Вселената. Ето, тук също това, което ви казах, че ще получите съобщение. И нека да видим третата карта. Уважавай пътя си. Спри да се сравняваш с другите. Твоята карма и твоите уроци са уникални. На всеки път е много труден в живота. Всеки трябва да си го извърви. Вървейки по пътя, среща перипети, проблеми. Но, знаете, в края на пътя има и слънце. Така че вярвайте в добрия развой на нещата. Уважавайте пътя си, колкото и да е труден, вие трябва да го извървите, за да може в края на пътя да видите слънцето. И там ще бъде вашата любов. Благодаря ви, че останахте на канала Таро Queen. Благодаря ви, че ме подкрепяте, че пишете коментари. Много се радвам, че припознавате себе си и успявам да уловя цялата енергия на всички хора, които ме гледат. Благодаря ви. Ако имате възможност, в YouTube може също да последвате канала ми, да дадете и там един лайк, за да може да ми се развива и тази моя дейност в YouTube. Изключително съм ви благодарна. Пожелавам ви да бъде всичко да се случи по най-правилния и подходящ за вас начин. И обичайте себе си. Лека вечер!